Здравейте! Това ще е така малко по-дълъг влог. И утре е концерта във Враца, но първата ми дестинация е София. Тук съм на гости на най-брата ми приятелка. Ще се видя с някои от момичетата от Ергена. Ето пия си фрапенцето. Хапвам си, докато чакам моята приятелка да дойде да ми даде ключа от тях. И до вечера ще ви покажа с климатите ще се видя. И да, до след малко. Не успях да снимам влог, тъй като, както винаги, закъснявах и нямах абсолютно никакво време да снимам, но бях на ресторант с Ирина, Вики и Пам и после отидох в един бар, Слон, да, и там се засякох и с Поли, така че беше готино, вече е 2:30, а утре ще ставам в 8, понеже в 11 ми е автобуса. Ето, вече съм в автобуса, тарикатката с автобус към Враца, но няма лошо. Даже съм с грима от снощи, тъй като просто няма време да го махна. Това е моста, на който е загинал Гунди, а тук минаваме Мездра и наближаваме Враца. Ето сега сме във Враца и дядо е тук с мен. И багажа, ето го, той не иска да го снимам, обаче няма как. Ето го, дедо. И моята мила Враца. Ето и братовчет ми, номер 1, бариста, ще го правим. Вижте какво хубаво кафенце ми направи. Трябва след малко да се оправям и нямам никаква идея какво ще се обличам. Stay tuned. Ами, в крайна сметка, спретнах ето това като аутфит. Не е нищо особено, но каквото такова. Чорапите са важни. Навсякъде има материал. Страшна жега е, хора, не се диша. Ето сега съм в колата с братовчет ми и отиваме да вземем моята най-добра приятелка от детство, Алекс. Ние сме приятелки вече 17 години. What? Окей, шок. И ще пътуваме. Снимам влог. Кажи здравей. Защо се криеш? Моля се. Ето сега е тия Враца, баце. Аз наистина не знам пътя, но важното е, че братовчет ми го знае. Супер смешно. Пътя е много готин. Офроуд сме малко. Но няма проблем. Но пък е красиво. Ето ни сега. Малко събор вайб. Топличко е, да си кажа аз. Много е жега. Алекс, какво мислиш? Много е студено, нали? Много е топло. Опашката не е особено малка. И така, като една кифла в гората се оплаквам. Но това е положението. Превеждам. Долу по реката има пещера, която 10 000 години назад има живот там. Така ли? Пещето, да. Пристигнахме след този интересен път, който... Кажи, Алекс, какво правих? Мрънках ли? Само малко. Сме успешно тук сега. Ето я Алекс, тя не иска да я снимам, но аз я снимам. Седнали сме. Едва дишам. Общо взето. Обаче си струва, защото е супер красиво. Ама супер красиво. Да се развеселим, защото Христос Бог поддържа своята победа над тлението и смъртта. Говорейки, че син човечески трябва да бъде предаден в ръце на човеци грешни, тя ще се нарече жена, защото е взета от мъжа си. Затова ще остави човек баща си и майка си. Тя каза на жената: наистина ли Бог каза да не ядете от никое дърво в градината?
Безумно искам те в този миг, толкова по-силно искам те. И аз без теб не мога, аз без теб съм никой. Живота е само един миг, този миг е твоя. Като тиха стихия. Радуй се, небеско, небесна я, радост велически, небесна я, Марие, близко Дево, мира Сего. Описва как всяка една човешка добродетел е стъпала по стълбата на нашето житейско издигане към вечния живот. Да почетем първо образа, да проумеем силата на тайнството и това, за кого умря Христос. Ала не и край, но пак с вяра в истинното слово пристъпваш тук. Едно безценно съкровище. И какво е по-точното? Нашата православна вяра. Запазили сме вярата на дедите ни. Чиста, такава каквато сам Бог ни е дал. И това е по-важно от всичко на света. Да знаеш правилния път към вечния живот. Надявам се да не се пребия на последните. Но аз направо... Да, исках да кажа, че за първи път пишкам в публична... То не е публична, пластмасово. Еко-туалетна. Колкото и да е странно. Обаче това беше едно от най-хубавите преживявания в живота ми, защото 2 часа щях да умра. Та много беше красиво. Програмата беше впечатляваща, изключително дълга, но браво! Дори да не сте вярващи, примерно, се струва да изживеете това нещо, защото е просто уникално красиво. Нали, Алекс? Ти доволна ли си? Боли ме дупето. Един брой трябва да предложим. Ето, искам да видите колко е тъмно. Аз не знам, вижда ли се колко е тъмно реално? И ние в какво състояние сме? Има супер много звезди, върви много надолу. Прашно е. Подминаха ни 200 коли и никой не предложи да ни закара, но това е защото, може би си мислят, че като сме 2 момичета по нощите да не се стреснем от тях. Ей, тъмно е, вижте. Идва някаква кола. Но да. Creepy. Спасението идва! Ето го! Единствената кола в тази посока, всички други са на обратна. Ще се разминем ли? Ето, сега сме във Враца и се разхождам. И това е моят братовчет. Много е красив и е свободен и прилича на Едуард Кълън. На Робърт Патинсън. Веднъж ще е свободен. Мога да съм върна. Чакайте! Да, ето сега с моя братовчет, ето го, Коста, вървим. И освен, че прилича на Едуард Кълън, прилича и на актьора в Мия Кулпа ли беше един испански филм. Кажете, прилича ли ви на него? И така, какво друго да кажа? Мисля, че за днес приключвам с влога, защото просто много дълъг ден, но съм жива, оцелях. Хора, ако не ми личи, защото май ми личи доста, официално съм разбита. Ето типична врачанска закуска, кемерка. След малко ще я разрежа да си кажа какво има вътре.
Искам да покажа пеещите фонтани, аз по танцуващите. Добре, приключвам с първият ми влог. Надявам се да ви е харесал. Ето с дядо сме пак. И пием лимонадка. Чао!